Ден по-рано от обявеното ще се проведе срещата с превозвачите, инициирана от председателя на Общински съвет Добрич Иво Пенчев. Публичната дискусия ще бъде на 17 октомври, понеделник от 15 часа в малката заседателна зала на Общината. Поканени са всички заинтересовани страни да заповядат на заседанието, то ще обедини две постоянни комисии, Комисията Транспорт, Инфраструктура, Екология и Бюджет, Финанси и Данъчна политика. Промяната е заради работата на останалите комисии, които също ще се запознаят с предложенията на превозвачите и резултата от това открито заседание, обяви за Радио Добруджа Иво Пенчев. На публичната дискусия на 17 октомври ще се вземе окончателно решение за размера на данъка на превозвачите в Добрич, който остана 590 лева, след като докладната за намаляването му бе отложена за следващо заседание. Припомням, повече от 200 таксиметрови водачи излязоха на протест на 27 септември с искане за намаление на данъка от 590 на 300 лева.